Здравейте, днес ще играем и част 5 от най-сладки играта в света. И значи, извинявам се, ама не ме видяхте как го правят и как я катерят как я правят тази цялата кула, ама ще ме видите как правя част 5. И аз правих малко прогреси на част 5. Тази игра е бая популярна. Разбрах какво се прави. Ей, йо! Таз кой иска да прави, бе? Ще бягам от нея. Бягай. Това не ми каза, че и кулки. Това кой е? Виждате ли го там? Кой е, бе? Това кулките? Майко, ще трябва да бягам. Бягам за живота ми да не ме хване кулките. Не знам дали и кулките или не. Аре, бе, качай се! Не, не! Рестарт. Кулкит. Не, да не се доближавам до кулкит. Не. Здравей. Няма да ма браднеш или хакнеш, нали? Не, бе! To buckle my shoe. Не, бегай от кулкит. Това не знам дали е кулкит или не. Граб или инфо. Ако имах Robux, бих я купил и бих изчезнал. Бягай от кулкит. Не, кулкит е тук. Като пумпъл се въртя. Скюба. Не! Вчера направих с приятелите ми Владимери. По средата на масата, не знам за ко, ама вече някой друг на рождения ми ден у нас, някой друг ще сяда по средата. Ама аз няма да съм. What? No! Той даже не е хубаво. Имам предвид. Шегувах се. Но стига сте слагали торта. Забравих. Бабо! Какво става? Бабо! После шепта. Бабо! Чакайте, хора, извинявам се. Бабо!
хора... Не си ги изяждам сандвичите или... Защото ми се ходи до туалетна след това. Нас. И като я гледам по очите, я познавам, че вика, искам още. Като бургерите бях. Говоря на абонатите ми. Няма проблеми. Ко се прави тук, бе? Ко се прави там, бе? Как ще трябва да излъчи? Бай, не. Не искам да купувам такива простоти, батко. Само 10 робък. Чувам, че нямам глава. Ко беше той, Това беше Кенджело, нали? Тука как? Кока-кола и спума. Да, това е Кока-кола. Кока-кола и спума. Хакър. Забравя да ма настигне. Най-любимото. Няма да ме изпрати чата. Нали? Айде, патек ти. Пица. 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 Това беше горе-долу. Ко? Хакер си! Намерих някакъв хакер. Абе, това са малките котки на котката ми. Не! Оф, няма. Не. Кутая! Батко, рестартирай. Старта! Това е просто Red Bull. Бягай. А не бе, шикунца, не е Red Bull. Че съм... Разлях навсякъде! Бабо, къде има кръпа? Излях хихо. Не бе, хора, шегувам се, не беше хихо, а е спрайт, нали, бабо? Ох, майко, че съм.
Охо, хакерка имаме. Аз имам админ панел. Шибвам се. Ама от компютър имам админ панел. Просто да натисна F9, че е админ панел. Админ панел. Ако натиснеш F9, получаваш админ панел. Like. Дъмплинги. Те даже не с... Не, за малко да умра. О, не. Аз така кашлям всеки божи ден. Не баш всеки божи ден, ама почти всеки божи ден. Майко, ти не спятам с музика. За мене. Свят 6! Ако има свят с ЕДМ, ще стане 67. И после ако моя приятел Валю го види и клипче, ще ми вика с Дейвид 67. Слушай ми вика. Тъй, че моля ви, просто да не казвам на Валю. Или някой брейнер деца, дето още не знае, че е 2026 година и си мисля, че е 2025. Да знаете, е 2026. Худ. Свят 6. Свят 6! Ще трябва да играем и Свят 6. То колко светове има, бе? Не мога. В другия епизод ще играем и Свят 6. И ако искате още видеа, напишете в коментарите. Айде, чао!